Здравейте на всички познати и непознати, които определено сте много. Аз казвам Михайла и ви приветствам с добре дошли в моя канал. В днешното видео съм избрала да ви покажа как да постигнете пълно покритие при направата на основата, а именно лицето. Може би този грим ще ви се стори доста тежък и той наистина е доста тежък. Това, което имам предвид под тежък грим, означава, че ще нанеса обилно количество от продуктите, които не са никак леки като текстура. Точно поради тази причина този грим според мен не е много подходящ за ежедневна употреба. По-скоро, когато става въпрос за някакви поводи, за снимки и така нататък. Така че, ако ви е интересно как може да си направите тази основа, която включва контуриране, хайлайт, продължавайте да гледате. Започваме с най-важното, а именно основата. Тази, която ще използваме е The Professional на Benefit. Много важно е да не пропускате тази стъпка, тъй като основата подготвя лицето ви за цялото количество грим, което ще нанесем след нея. Текстурата на тази основа е средоточена в коригирането на порите на лицето и между другото го прави доста успешно. Следващата стъпка е да преминем към фондютена. Днес ще използвам HD фондютена от Inglot. Страшно готин продукт. Първо, защото всеки път, когато го използвам, мога да регулирам покривността му от лека към пълна, естествено според нуждите ми. И второто, което много ми харесва, е, че поради HD свойствата си с него избягвам бели петна по лицето, когато правя снимки със светкавици или видеа. След като сме нанесли фондютена, преминаваме и към любимия ми MAC Pro Longwear в цвят NW25. Нанасям го от най-вътрешната част под окото навън по продължение на скулата, като се старая да направя нещо като триъгълник. Идеята е да покриете по-голяма площ, за да се получи желания озаряващ ефект и успешно коригиране на сенките под очите. Нанасям го на всички зони, които искам да хайлайтна, за да има някакъв баланс на лицето все пак. Не нанасям коректора плътно до миглите, защото искам да избегна събирането му в фините бръчици под очите. Общо взето това се получава, когато има излишно количество продукт, така че внимавайте! Когато разнасям коректора си, обичам да ползвам или Beauty Blender или обемна мека четка от изкуствен косъм. Това, което правя, е да впръскам MAC Fix Plus върху четката или Beauty Blender и след това да почна да разнасям. Това нещо определено помага коректора ми да е доста по-дълготраен от обичайното. Другото нещо, което прави основата ми буквално бетон, е запечатването им. Ще използвам тези два цвята от палитрата на Kat Von D Shade and White, която имам от известно време и в която съм просто влюбена. За мен това е един от най-добрите продукти, които съм ползвала. За съжаление не е много лесно да се здобиете с нея, доколкото съм информирана, доскоро се предлагаше само в US, но вече в магазините на Debenhams UK и може да се закупи обаче само с предварителна поръчка. Следващата стъпка е и любимата ми – контурирането. Използвам двата по-светли кафеникави нюанса от същата палитра, като с тях ще затопля лицето, ще подчертая скулите и ще коригирам носът. Имайте предвид, че ако използвате тази палитра, трябва да сте много внимателни с количествата, защото е страшно пигментирано. В следващата стъпка ви показвам другият страшно пигментиран продукт, моята Anastasia Beverly Hills. В момента добавя малко блясък върху матовото ми лице. Този хайлайтер нанасям винаги над скулите си, по контура на устните, по върха на носа и разбира се под веждите. Щом споменавам веждите, веднага ви показвам продукта, който използвам от доста дълго време. Това е гелът от Inglot в номер 15. Нещото, което мога да ви кажа за него е, че нанесете ли го, няма да падне, докато не го изтриете с някакво почистващо средство. Толкова е дълготраен. Покрива всякакъв вид дупчици и може да изглежда доста естествено, но и доста наситено, както при мен. Минахме вежите и стигнахме до миглите. Днес нанасям Roller Lash от Benefit, разбира се. Тя е една от най-прецизните четки, които някога съм ползвала. Дава ви точно ефект на току-що поставени мигли косъм по косъм, подредени, не рушеви, разбира се, в доста естетически вариант. Препоръчвам я и с двете си ръце.
Най-накрая достигнахме и предпоследната стъпка, а тя е да подчертаем контура на устните си, да нанесем малко блясък. Днес нанасям Молив от Бруклин в номер 219 и между другото това са едни от най-яките бюджетни моливи за устни, които съществуват, около 2-3 лева, ако не се лъжа. След това завършвам с Lip Balm, Travel колекцията на Clarins в номер 1. Хидратират много приятно, освен страхотната гама от нюанси. И за да съм туто финито, пръсквам Fix Plus върху цялото си лице, за да слея всички продукти, да освежа лицето и да ги запазя на мястото им през целия период, по време на който ще нося тази основа. Ако това видео ви е било интересно и искате да видите още такива, може да се абонирате за канала ми и също така да харесате страницата ми във Facebook и да ме последвате в Instagram. Чао и до нови срещи!